Вече няма значение дали си от Враца, Монтана, Горна Оряховица или откъдето и да било в България, защото с тази нова функция можеш да получаваш талисмани до всяка една точка. Наградите се печелят изключително лесно. Единствено трябва да ми пратите 2 снимки, една преди и една след почистването. Ако сметна, че сте почистили достатъчно добре, на всеки 24 часа имате шанса да спечелите по една точка. Точките се използват за да печелите награди. Една награда в момента струва 10 точки. Не дейте да служите с измама, защото мога да разбера и съответно да не ви дам точка. Или ако измамата е по-сериозна, мога да ви изтрия акаунта. Така че моля ви, бъдете честни. Наградите ги пращам с BoxNow за моя сметка напълно безплатно. И последно, но не и по значение, моля ви, когато търсите талисмани или когато почиствате, ако сте под 18, задължително винаги с възрастен придружител. Почистването нека става само единствено с ръкавици и силно замърсени предмети или опасни предмети от типа на игли, моля, изобщо не ги докосвайте дори. Очаквам вашите снимки и нека всеки се погрижи, за да запазим красотата на нашата родина. Успех!